Следващия и последен наш лектор и презентатор, по-скоро бих казал, Калян Цветков. Той ще ни обясни защо неволята учи. След малко. Добър ден, казвам се Калян Цветков. Ще се опитам да бъда кратък и да се вместя в рамките на 15 минути. Само за това ще поне, който има въпроси, да си ги записва и да ги зададе в края, за да не разтягаме цялата презентация. Аз по призвание, по професия съм програмист. Ако се сторят някои от обясненията прекалено елементарни или използвам някакви клишета, моля да ме извините, просто опитам се да бъда максимално ясен и детайлен в часата, в които се опитам да обясня и представя. Презентацията е за един мой проект от преди 8-9 години, който приключи за около година и половина, приключи в добрия смисъл. Думата бях поканен от ЕМО да разкаже на практика какво се случва с такъв един малък микро стартъп на един човек, на един човек само. Така, започвам с въпроса продукт или услуга. Ако трябва да правите стартъп или търсите допълнителни доходи, кой да изберете, продукт или услуга? 2003 година се уволних от предавната и с голямо желание да се занимавам с нещо, освен работа, която имам, реших да започна още някакъв проект и още някаква работа, с която да изкарвам допълнително пари. 2004 година се върнах на работа. Тогава бяха тези години, при които аутсорсингът първо настъпваше в България и повечето фирми са наистина ферми, защото работят за някой друг. И аз се налагаше да работя с моя компютър. На работа вкъщи нямах такъв. И реших да си купя втори компютър, но си казах, няма смисъл от два големи десктоп компютъра да притежавам, по-добре да си купя лаптоп. И ето така, това си бях избрал да си го купя. Проблемът беше, че в това време все още струваха много пари лаптопите и се бях амбицирал да ги събера с пари, които изкарвам не основната си професия, а по някакъв друг начин. И така, как да събера пари за лаптоп? Нещо, което тогава открих, се нарича фриланс. И на български грубо се превежда на свободна практика. Терминът идва от немните войници, които са носили копия, оттам, нали, фрилансър, фриланси. Фрилансът е такова бизнес отношение с някой друг, при който вие предоставяте вашите умения на някой друг да ги ползва. Затова съм го дефинирал като услуга. По-нататък ще виждате кои са контрапунктовете с това да е продукт. Това се развива през 2004 година. Виждате кои са били тогава актуалните сайтове за фриланс, виждате кои са сега в момента. Тази първата компания Freelancer, който изкупи голяма част от останалите, но 2004 беше едно от прохождащите. С работа по фриланс проект след около 3 месеца и половина успях да събера парите за лаптопа и точно 18 марта си го купих. И толкова доволен от успешния край на този малък проект да събера парите, бях доволен и убеден, че мога да изкарам допълнителни доходи, освен това, което изкарвам на работата си. Но бях решил да ревизирам, да погледна какви са плюсовите минуси на фрилансинга и дали той е най-подходящия метод, с който да продължа да изкарвам парите си за напред. И ето ги изброени набързо плюсовете на фриланса. Първо, всички отговорности са ваши, вие отговаряте пред никой друг, освен с клиента, с който е необходимо да работите. Нямате шефове на шефовете и така нататък. Второ е специално за компютър, нямате свързане фриланс, нямате никакви разходи и така си имате интернет, така си имате свободно време, никакви допълнителни неща не са необходими. Малко изключение, може би, че на времето беше необходимо да си изкарате кредитна карта, с която да ви превеждат парите, но и тогава и сега такси са горе-долу едни същи. Трето нещо, което е може би най-примално във фрилансинга, това е гъвкавостта на работното време и да решавате какво да работите вие. Първо
първо за работното време, имате 2 часа свободни, може да се хванете да ги поплатите с някой проект, който сте взели. Имате събота неделя, през които решавате да си хватите краката и да заработите някой лев, и става лесно. Второ е избора на работа. Никой не ви пуска отгоре какво и кога трябва да правите. Вие си избирате с какви проекти се занимавате, с кои клиентите се занимавате. Фриланс в същото време, всеки компромис си има и минусите. Първо, конкуренцията е огромна. Сигурно сте чували за милионите и милиарди гладни индийци, виетнамци, афганистанци, руснаци, украинци, белорусци, които се съревновават с вас. Да, които се съревновават с вас за получаването на фриланс проект. Голямата конкуренция в същото време сваля и цените. Когато предлагане е толкова голямо, индийците подбиват цената още от преди 5 години и сега предполагам, че е още по-зле. Другото е, изборите, че има различни сайтове за фриланс. Ако решите да работите на един от тях, там си изграждате редоме и списък от неща, които сте правили, вижда се, че сте добър разработчик или каквото се занимавате там. И така, благодарение на тях, печели този проект. Проблема е, че това редоме за всеки сайт по-отделно. Де факто, вие, ако работите на 3 сайта, хвърляте енергия за всички 3 от тях. Третия минус е, че имате разход на енергия, ресурси и време, за да говорите с клиентите. Примерно, ако сте на работа и сте на заплата, някой друг вместо вас го върши. Това вместо вас и дава директно какво трябва да изпълните и да направите. В този случай вие сам сте отговорни за това и голяма част от времето ви е изгубена в комуникация с клиента. Може би изгубена не е правилната дума, но по-скоро регистрирана в комуникация с клиента. Вие ако сте програмист, вашата сила е това да програмирате или да решавате такива проблеми. Не и да си говорите с някаква госпожа от Франция, която решила да се направи блог или сайт на любимата си копия и нещо точно. Другия проблем е разхода отново на време и на ресурси и на енергия за търсене на проекти. В случая работата не идва при вас, вие отивате при работата. Вие търсите проектите. Вие търсите човека, който има някаква задача, която вие да изпълните. Това също отнема страшно много време. От моя личен опит, отношението между това истинската фриланс работа и търсенето на проекта е може би 70 на 30, като 70 е време, през което търсите. Може би по-нататък, когато изградите добро реноме и ви знаят, че вършите хубава работа и справяте бързо, работата ще идва при вас. Но поне в началото да има този момент, когато вие губите повече време за да търсите проекти. И може би най-главното нещо е баланса в избора на проекти. Има такава поговорка, изтърва питомното да гони дивото. Горе-долу, виждате, че излязва проект за $20, фащате го правите, който ви отнема една седмица и през тази седмица изпускате проект, който е за 200. И обратно, ако фанете проект за 200, фащате се, зараждате проекта за 20, в крайна сметка не стига времето да свършите нито един от двата и не печелите нищо. И това е много такова специфично умение да успеете да балансирате какъв проект да си вземете и да свършите. Така, след като съм работил вече 3 месеца фриланс, аз съм видял какви са минусите и искам 3 основни неща, които са този проект, грубо казвам, да има занимава, да изисква минимално време за поддръжка, веднъж направен, по-нататък да работи, оттам нататък инвестираното време вътре да се връща с всяка следваща сделка, всяка следваща продажба. Фрилансинг определено не е решението на тази задача. По някакво време открих този термин, който се нарича пасивни доходи, благодарение на книгите на Робърт Киосаки, предполагам, че поне някой го е чувал. Пасивни доходи са такива доходи, които ги получавате в течение на времето, без от вас да се изисква нищо или да се изисква много малко. И ето няколко примери. Почти всичките примери без последния изискват някаква първоначална инвестиция. За да получавате лихви трябва да дадете, за да имате пенсия трябва да сте давали, за наем ви трябва имат така нататък. Последният вариант е възнаграждение на авторски права. Тук влизат книги, пески и програми, и софтуер, всичко, което вие го измислите. И това е може би това е идеален вариант за мен в случая. И да видим дали това отговаря на изискванията, които съм си поставил. Аз, примерно, който и да е пример на възнаграждение
при това, да напиша книга или да напиша песен, да напиша албум или да напиша софтуерна програма. Пиша веднъж и я продавам много пъти. От тук идва и минимален ангажимент на време. Веднъж направена и пусната, изисква минимална поддръжка. Може би това с поддръжката бъде само за програмите, за книгите и песните. Не вярвам някой да си ги преправя. И отново, инвестираното време се връща многократно. Аз съм работил за нещо, примерно един месец, всяка следващата продажба ми носи приходи за това нещо. Докато при фрилансинга всеки проект отнема време. Няма как времето да се прехвърля от един проект към другия, освен това проекта не си приличат. Но като цяло, дори проектите си приличат, клиентите са различни, имат изисквания, които са за всеки уникални и вас пак се налага да занимавате много време с тях. Така се стига до извода, че трябва да правите продукт, а не услуга. Така, добре, какъв продукт трябва да направим? Гайки Мазаки има една книга, която се нарича The Art of Start, която е посветена точно на стартъпите. И там така съвсем като за програмисти нагледно, с една матрица 2x2 е обяснено как се представят, как се оценяват и се представят продуктите маркетингово. По двете оси са цената на продукта и колко е уникален. Уникален означава каква конкуренция има и колко други като вас. Предполагам, всички знаете в кой квадрант трябва да сме ние. Някой? Долу вляво или горе дясно? Горе вляво. Някой спел да каже си горе дясно. Трябва да сме единствени и да го продаваме за много пари. Това е горе 10 квадрант. Долния ляв квадрант. Нещо, което продаваме е ценно за клиентите, си плащат, обаче не сме единствени. И има много хора. Това е примерът, който давах с индийците. Има много маймуни на клона и се конкурираме един друг. Единственият начин, който може да правим е да се свалим цените. Това са горе-долу двата смислени квадранта, другите два е този горе, който ти правите нещо уникално, обаче на никой не му пука за това. Никой няма нужда от него. И си правите нещо, но така. И още по-зле е долния ляв, където освен вас има още такива хора. Примерът, който дава Гайка Мазаки е с .com бума, когато всички правят сайтове за храна за домашни животни. Аз мога да примера с момента с българските социални мрежи, които са еднакво безполезни. Всички имат Фейсбук, българските мрежи не добавят нищо допълнително, има някакви такива мрежата на българския бизнес, какво беше там на Максим Бехар или някакви ZipBG проект на инвестора, който така ще се обрат, не знам дали още ги има и някой ги ползва. И там има конкуренция, но защо има такива и ги ползва? Както и да е. Ние искаме да сме в горния 10 квадрант. Трябва да имаме уникален продукт и да сме достатъчно гъвкави да предлагаме високи цени, за да печелим от тях. И така, март 2004 година аз стигам до тия изводи. Единственото нещо, с което съм се занимавал в момента, са били фриланс сайтовете. И точно аз се опитам да намеря какъв продукт трябва да направя. И така стигам до този извод, което е скрипт за стрес-тестове на веб приложение. Нещо, което имитира посещение на истински сайта. По това време има горе-долу една или две компании, които занимават с това нещо. Един или два продукта, които занимават с такова нещо. И аз смятам, че мога да се справя относително бързо с него. Така, днес избрал по продукта, трябва да се избира в какви мащаби и с какви цени ще работи с него. Никой не иска такъв продукт, при който толкова да се задълбае в детайлите, че да не успее да пусне и първа версия, че камера да прави някакви продажби от нея. Аз решавам, че трябва да съм толкова гъвкав, че да предлагам продукт на хора с различни възможности, което означава да има ефтини версии и скъпи версии. И тук беше много на място въпроса на Мирослав към предната презентация за това, че програмистите не разбират нищо от бизнес, ценообразуване, всякакви неща са свързани с предприемачество и така нататък. Аз го правя аз тогава го направих с опит да копирам други неща, които съм видял, с тях да не преоткривам колелото. Другата, който ще направя, беше в три пакета, три разновидности. Първият се нарича Light, който е най-уразен от всички. Мога да върши работа с него, обаче има ограничения. Между другото, някой разпознае или човека на картина.
Идеята за този пакет е, че освен, че е орязан и ограничен, все още е конкурентен на другите предложения, които има в втория пакет се нарича Pro, който е без ограничения, с малко допълнителни конфигурационни настройки, за да пасне на хората с по-специфични изисквания. И третия се нарича Advanced, който е само за мен да се върна на предния. Разликата в цените между Lite и Pro е значителна. Може би почти 100% между цената на Lite и цената на Pro. Видях, че другите продукти имат такова стъкловидно образуване на цените, където голямата разлика е между най-орязаната версия или средната версия. Вече между Pro и Advanced самата разлика е много малка. Като Advanced е всичко е има от Pro, плюс всякакви неща, които могат да ви улеснят работа, като основната идея е автоматизация. Понеже всички си цени времето е пари, ако същата задача може да свършите за по-малко време, а да може да изкарате повече пари. Какво се оказа накрая? От тези три пакета, продажите горе-долу бяха ето така разпределени. Light пакета никой не си го хареса така или всички купуваха Pro или Light. Сега тези, които се занимават с маркетинг, маркетинг и така нататък академично, могат да обяснят защо се е получил така. Аз не знам дали цената на Light е изтикала хората към избора на Pro или просто е била ненужна, но горе-долу ето такива са резултатите. До тук с проектирането трябва да се фаним да го направим този проект, който аз се бях инспирирал така. Един месец за написване на продукта, един месец за изготвяне на сайта, един месец за популяризиране. Да, аз съм програмист. Аз разбирам от правене на сайта, разбирам от програмиране, от популяризиране нищо не разбирам. Ако сега съм такъв неволята да разбера какво да прави, как да го правя, това е вече нещо чисто практично, което беше необходимо аз да се науча да го правя, за да има някаква полза от продукта, за да изкарам някакви печали. Защото мисля, че след презентацията на Microsoft казаха, ако никой не знае, че вие съществувате, това полза от вас. Така, и тук ще изборя новите умения, които придобих във връзка с този проект. Първото е точно популяризирането. Това трябва по някакъв начин да ви намерят, ако може лесно и бързо, да не се хъпи много време и повече хора да знаят за вас. Ще успеете да направите повече продажи. Ако предприемем, че всеки един от 100 човека решава да си купи вашия продукт, и ми трябва поне 1000 човека да видят, за да направите 10 продажи. Така. Популяризирането беше с новия бюджет, просто аз цялата работа правя, за да изкарам пари, не да ги дам за неща, които предполагам, че мога да се справя и аз с тях. Сега съм популярен, знам, че в момента тази седмица и следващата в София има такова събитие, как да правим маркетинг с новия бюджет и така нататък. Това са много практични неща, които всеки може да направи, стига да имат като това софтуерен проект. Първо беше се срещна с такива хора, които се заинтересуват на такъв тип продукт по форуми, дискусионни неща в интернет и така нататък, да ги убедя да погледнат продукта, да видят, да получат някаква обратна връзка за това, какво е необходимо да се прави, да се доразвие по него. Второ беше да го регистрирам в такива места в интернет, където хората отиват да търсят такъв тип продукти, което са продавите за download на продукти. Много популярен такъв, на времето сега не знаме, е download.com. Знаете ли как се казва сайта, на който се качват програмите? За да се смъкнат от download.com. Upload.com. И другото нещо, което беше през цял ден, аз съм занимавал с фриланс, там съм намерил какъв тип проект да правя. Най-логичното нещо за мен беше да потърся клиенти, които искат такъв продукт и аз да го предложа в готов вид. И тук свършват нещата, които се опират до нетехнически неща. Започва SEO-то. SEO-то тогава се беше се превърнало в този бизнес, който е в момента, въпреки че с мен може би всеки 3 или 6 месеца. Ако случайно някой знае какво е SEO, това е Search Engine оптимизация, как вашите сайтове в интернет да се показват на по-предни места, когато се търсят в различни
търсачки. Вече не знам дали да ви отекчавам с детайли твое SEO, че се правят подобрения върху сайта, правят се подобрения в връзките към сайта, има разрешени неща, има забранени неща и така нататък. Убеден съм, че който го интересува може да прочете повече. Само да кажа, че тогава 2004 година беше може би една по-невинна година в сравнение с 2013 година, където нямаше толкова много Black Hat техники и нещата бяха по-елементарни. Днес има Canonical, нов follow и всякакви пустоти. Така. Второто нещо, което се научих да се справям, беше онлайн измамите. Може би в края на първия и втория месец от работа на проекта имах страшно много фалшиви поръчки от руснаци, украинци, азербайджанци и всякакви такива. И в крайна сметка беше, че платформата, която обработва плащанията, приспадаше фалшивите измамните поръчки от приходите, които аз получавам. Аз нямам изгода да имам такива фалшиви поръчки, защото парите, които ще получат, те ще ги изтеглят обратно. И там вече се обработват по два различни начина. Има рефънд, има чатове, какви са големи кошмари, когато е необходимо се занимава с тези неща. И за да се справя с това тогава направи това неща, първо ограничи хората, които могат да виждат продукта и сайта. 2004 година потенциалните клиенти с такова нещо са хора от в кавички, бели стъпвани. Пак казвам, не ме интересуват виетнамци, украинци, там знам, че такива хора като мен, които се опитат да изкарат някой поне да купят нещо. Затова съответно няма да виждат абсолютно нищо. Хората, които са по-технически грамотни, знаят, че тази превенция е лесно преодолимо. Но все нещо, все е стъпка в това да се намали обема на фалшивите поръчки. Второто нещо беше да сменя платформите, които обработват плащанията. 2004 година, за съжаление, все още не бяхме страна членка на Европейския съюз, съответно за нас нямаше и PayPal. PayPal и тогава и сега е може би един от любимите начини на хората да плащат по интернет, защото кредитна карта не стои в тяхната регистрация, те използват единствено почта си, която така или иначе всички я виждат и са много сигурни да пазаруват каквото и да е с PayPal. Обратно, когато са да ползват кредитната си карта, хората са много несигурни, не несигурни, правят много по-голямо подозрение подхождат към сайта, който трябва да направи това. Но тогава просто нямаше избор, нямаше PayPal. Вариантите бяха ето тези избрани сайтове, като аз съм ползвал първите три, другите три, по една друга причина съм казал по тях, защото имаха висока първоначална регистрация или нещо от този сорт. Но Plimas, която е построена на списъка, предлагаше най-изгодни условия, най-добра защита от онлайн измами в сравнение с първите две, с шишерите, с CRM. Трето нещо, което се учи, беше превод на пари по интернет. Отново като с маркетинга, вие не работите накрая за тия пари за такси, преводи и така нататък. Ще търсите кой е най-ефтивният и най-изгодният вариант за вас. Сега не е като 2004 година. Сега отново, ако се опитаме да направим две сравнения, сега ще сте много по-изгодни. Ако ще направите нещо подобно, ще е много по-лесно. Но тогава натретираха наравно с Афганистан. Така. Тогава вариантите бяха два за получаване на пари по интернет, с чек и с банков превод. Някой от вас да е получавал пари с чек? Тиха. Банков превод? Кой е за предпочитане? Ето да, всички ще стигнат същия изуд като мен, значи всичко е как трябва. Просто сравнявате времето и парите, които ще отнема да получите парите си, работите с тях. Последното нещо казах, че проектът приключи след година и половина. Горе-долу толкова аз се занимавах с него и го стопопарисвах. Тук много преди мене говореха за проблеми на растежа, потенциално развитие на бизнеса, промени и така нататък. Аз много казвам, аз съм програмист, тези неща не ги знам. Когато видях, че приходите няколко предни месеца намаляват, вариантите са два. Един да се инвестира още време в продукта, който имате и да го доразвите, за да компенсирате тези неща. Или докато все още е горещ и популярен и носиш пари, да се опитате да го продадете. Аз
че мога да направи нов. И общо взето не ми се занимаваше. Реших да го продам и да се зафаня с нещо. Много тук възниква как да прецените за колко пари да си продадете бизнеса, така че едновременно да е честно и прозрачно за купувача, за човека, с който се случи сделката, но и за самия вас. И с много четене по интернет, форуми и такива неща, всички предлагаха приходите за една година. И горе-долу така и стана. След 2 месеца с сайта си го бях. С сайта бизнес, соускода и всичко нещо го бях. Продал бях се намерил тях, който беше на вид да го купи срещу тези условия, които бях поставил аз. И край. 15 минути. Осъзнавам, че много от нещата, които аз ви казах, ми съвпадат с тези, които говориха хората преди мене. Заради това аз сте казвам на неволята учи горе-долу, ако ви се поставите на моето място, ще срещате същите проблеми, се опитайте да ги решите по този начин. Не е хубаво да преоткривате топлата вода. Ако наистина има човек и други хора, които са на вашия акъл, които може да ползвате за съвети или за ментори, непременно се възползвате от тях. Аз предполагам, че тези 3 месеца инвестирани в проекта можеха да бъдат месец и половина, ако имаше кой да ми каже отговорите на въпросите, с които тогава се занимаха. Въпроси? Моят въпрос е, хрумнаха ми две неща да слушах първото за Робърт Кийосаки. Не знаеш какво се случи с него? За пасивните доходи. Осъдиха го за 24 милиона и той го блокира. Така че... И другото е, което ми хрумна е, че... Това означава ли, че пасивните доходи като концепция да се правят самотекът заради това, че Само да кажа за пасивните доходи, обикновено аз имам предвид покупка на някакво недвижимо имущество, поне като съм чул на такива книги. Първият пример за пасивни доходи, купуваш нещо и го даваш под наем, тъй като се следва пазара на недвижими имоти в Щатите и по света и вече не е толкова популярно, поне за тая секция за недвижими. Аз за фалирането вчера почетах, че Пол Крупман е фалирал, се оказа, че е само майтап, така че. Второто нещо е по-скоро прекъдно метафата е проект за състоянието, обаче за въпросния PayPal. Това е нещо много хубаво, аз много харесвам, само че следните 3 месеца с моята кредитна карта пазарувах самолетни билети, хотели, директно с кредитната карта. И в момента, в който платих нещо за 11 лева с PayPal, и банката ми блокира кредитната карта. Банката я блокира PayPal. Да, така е. Но не знам защо банката ми каза, те не знаеха защо се е блокира, и ми казаха, банката има автоматична система за оценка на риска. Общо взето PayPal има съчувствие колкото нацистски ветеринари. Много хора се объркват с проблеми с това. Това е и самата им страна, че сте сигурни за парите. Има много хора, които се занимават с подобрение, така като има въпроси, да. Аз имам един коментар по-скоро. Тук на всичките презентации, като цяло се говори за аутсорсинг компании. За ферми. Моля? За ферми. Да, значи наистина аутсорсинг компании са нещо неприятно. Там принципът е една документация, так, изпълнявайте, изпълнили сте, айде, чао и там. Искам да кажа един друг бизнес, който е близък до този, който е консултантския бизнес. И консултантския бизнес, разработка на софтуерни продукти, е нещо, което не е толкова неприятно като аутсорсинг, е една много приятна индустрия. И дори има много клиенти, които са стартъпи, които искат т.е. им бъдат стартъпи, които искат да разработят продукт, трябва им софтуерен партньор. И те също така са склонни да дават и шеъри и опции в този бъдещ стартъп. Тоест един консултантски бизнес със сигурно трябва да се разграничи от аутсорсинга. Само за момент да... Питам ли колко хора от публиката разбраха какво са шер опции? Окей. Значи дяло е компанията, дяло е бъдещия бизнес. И друго само да добавите, нали, ние тук на нашите ширини, още по-ниско, говорим за аутсорсинг, защото обикновено ни асоциират с това. Според мен, ако говорим повече за консултинг, както се прави в Западна Европа и в САЩ, там софтуерните компании не се казват, ние сме аутсорсинг компании, защото и в Западна Европа има аутсорсинг, т.е. консултантски компании и в САЩ има консултантски компании. Но те казват, ние сме консултантски компании и
идваш при нас и ние заедно правим продукти. А ние казваме и ние казваме. Това е проблем. Тоест не трябва да говорим за аутсорс. Просто трябва да спрем да говорим за това. Трябва да говорим за консулт. Не, защо? Няма нещо лошо да съм наричат нещата се справят. Аз за това няколко пъти говорих ферми, ние сме фирми, ние сме ферми. При нас идват да не свършим работата. При нас много малко част от нещата са творчески. Творчеството свършва с решаването на проблема. В същото време има такъв нюанс на аутсорсинг, където и може би изцяло разработката на продукта е изнесена в държавата. Аз самия работя в такава. Добре, но идеята смята, че пътя за да се променят нещата е на първо място да спрем да се възприема като аутсорсинг дестинация. Тоест, ясно, че това е в момента 90% от това. Ако ще говорим за проблеми, може би средната възраст на публиката тук е 25-28 години. Вие очаквате, че някой от тях не би трябвало да знае какво е акция, преференциална акция, шер, опция или така нататък. Аз смятам, че те неща, които всички трябва да ги знаят. Поне на Запад е така. На Запад, пак казвам в кавички, смятам, че има изключения, но хората, които се занимават с стартъп, ги знаят тези неща. Никой друг не ги знае. Аз смятам, че се е необходими, ще има полза от това нещо. Тъй, че за да стигнем до там да си сменяме имиджа от аутсорсинг на нещо друго, първо трябва да се обработим, да разберем да е писани минуси. Да. И ние за това работим. Моята презентация е по-практически насочена, ще имате някакви такива въпроси по... Кое повече как? Колко успешни бизнеса изходи имаш? Аз успешен бизнес казвам да си направил нещо, което си успял да продадеш за плюс 1 лев поне. И си апартамент. Мисълта ми е, колко други проекти, освен този, се развили по подобен начин се... Горе-долу, когато казах с проекта, ме повишиха на работа, бях доволен от тигаща се работа и смятам, че по свободното си време е по-добре да го прекарвам в почивка и релаксация, отколкото да се захвана с нещо. А в момента по нещо конкретно работиш ли? В смисъл... Работя си... Освен това... освен това нещо друго, дали имаш идеи, хрумват, понеже като работиш? Честно смятах, че докато направя този проект съм използвал много библиотеки с open source и смятах, че е честно аз да върна жеста по някакъв начин. И 2006 и 2007 година съм се занимавал да пиша библиотеки с отворен код. И това са последните проекти, с които съм се занимавал. От 2008 насам пък съм много активен в WordPress обществото, въпреки че пак това последните години няма много време, но с такива неща се занимавам. Нямам с цел да направя нещо подобно, което да ми донесе приход. Кой беше следващия? По-лошия ред. Кой? За малко риторичен въпрос, но понеже гледам в презентацията, че пише, че докато си фрилансър, нали, нямаш никакви разходи. И при условие, че не можеш да се включиш в програмата BizSpark, защото си аутсорсинг. Как се набавяш нужните тулове, за да разработваш тези фриланс? Казаха, Microsoft е една от алтернативите. Има други решения, само си преценявате, но... Най-вероятно в фриланса всички са в другите. Има нещо друго, може би фриланса свързан с лицензионни продукти като на Adobe или на Microsoft са по-високо платени, колкото са останалите. И тогава ще се струва инвестицията да се... А може ли този, за когото разработваш някакси да прехвърли лиценза за тия дефекти разработваш? Дали дават адвокат безплатно? Аз по време на презентацията това коментирах, че в света на отворени технологии тази идея това нещо е една идея по-елементарна. Въпреки, че има хора, които и дори това не могат да разберат. Преди няколко години имаше голям скандал за хората, които правят WordPress теми, които ги пускат от GPL, не са съвместим лиценз, което е нарушение за правата. И така. Ако може едно изречение в повече, какво точно е представлявало това за стрес-тест на сайтове, имаш ли идея тогава, когато си го правил, какъв е бил пазара за това нещо и какъв е пазара сега в момента за... Сега в момента пазара е нулев, защото Google са голямата работа. Въпросът ми е, фирма там яклите, че го продаде, т.е. има ли сега по-добри условия? Не, една година е по-късно човека, на който го бях продал, се е
отказа и след още по-една основните конкуренти бяха в това време и те се отказаха. Времето е оживяло за този проект. Смея се, защото това академично име скрипт за стрес тестинг, което е много хубаво, правите положение, потърсите да видите колко хора може да изнесе и така нататък. Голяма част от клиентите го ползваха за ClickFraud. Спомняте 2004 година, Стоичко беше футболистът на годината в онлайн анкета. Се питате как е станало? Ама обясни какво е ClickFraud? Не, или аз съм подобна програма. И навсякъде сочиха Ирландия и България като страните, от което тази зараза ползва. Но аз съм правил продукта за стрес тестове. Вие, че сте нарегали някой с туристически трибушон, любите на трибушона не е доста. Ще да се радвам, ако никой не го беше задава този въпрос. Аз ако да рекомендирам, смятам, че в момента има много по-голяма възможност за всяки такива положения, защото мобилният пазар в България все още тествен. Нямаме хубави с малки изключения. Хубави практични програми. А дори и на Запад, където пазар е още по-голям и безкрайен. Така че опитвайте и експериментирайте. Специално за мобилните приложения човек написал триъгълен трети си нещо от този софт, изкара 2 милиона за една година, по продажби по 3,99 в App Store. Така че... Значи петлъгълен тетрис може да продава. Добре, дай да се. Други въпроси? Само коментар за оценката, че сега много често, когато се оценяват компании, се използва печалбата преди данъци умножена по 7-8. Искам да кажа, да, само като коментар. Аз сам си пиша всичко. Да. Нали, когато става въпрос за компания, нали, така, с revenue history, нали, с структура на разходи. Моята презентация е голяма тази. И не съм писал това, което казах. Вие казвате за сериозно бизнес. За двама и повече хора, които се събрали, заедно ще направят нещо ново. Моите виждате колко е дръбнало, ще да си купя лаптоп, поработих. Видях, че работа действа, дай да направя пак. Е дръбнало много успешно все. Благодаря много